Изпитание на напрежението, път към дълбоко отпускане. Затворете очите. Вдишайте бавно и дълбоко и издишайте плавно. Усетете как с всяко издишване тялото става по-леко. Ние се впускаме в меко, осъзнато пътешествие, път към освобождаване от напрежението. Стъпалата и пръстите, точка на опора, пренесете вниманието си към стъпалата. Усетете как те докосват земята, осигурявайки ви стабилност. Бавно сгънете пръстите, сякаш се опитвате да се захванете за повърхността. Усетете напрежението. Задръжте го. А сега плавно го отпуснете. Усетете как отпускането изпълва стъпалата, създавайки усещане за мекота и лекота. Стъпалата, заземяване и устойчивост, осъзнайте как краката ви носят през живота. Усетете тяхната връзка с повърхността. Напрегнете мускулите на стъпалата, сякаш меко ги вдавливате в земята и се сливате с нея. Задръжте това усещане. А сега отпуснете. Представете си как напрежението се спуска надолу, разтваряйки се в земята и оставяйки усещане за спокойствие. Икрите, поток на движение, пренесете вниманието си нагоре, към икрите, мускулите, които ви движат напред. Бавно насочете пръстите нагоре, създавайки меко опъване в икрите. Усетете силата в краката. А сега плавно отпуснете. Представете си как лека вълна от отпускане се издига, изпълвайки краката със свобода. Коленете, точка на баланс, усетете как коленете ви осигуряват стабилност, мекота и гъвкавост. Леко напрегнете мускулите около коленете, усещайки тяхната сила. А сега отпуснете. Усетете как коленете стават свободни, леки и отпуснати. Бедрата, източник на енергия, пренесете вниманието си към бедрата, тези мощни мускули, които ви движат напред. Леко ги напрегнете, сякаш се подготвяте да направите уверен крач. Усетете вътрешната си сила. Сега отпуснете. Представете си как бедрата тежат и се разтварят в отпускане. Ягодиците, център на опора, ягодиците ви помагат да запазите баланс и стабилност. Меко ги напрегнете, усещайки как в тялото се заражда здравина. Задръжте за миг. А сега отпуснете. Усетете как напрежението изчезва, а тялото се изпълва с усещане за надежност. Коремът, център на сила и хармония, тук се съсредоточава вашата вътрешна енергия. Бавно издърпайте пъпа към гръбначния стълб, меко напрягайки коремните мускули. Усетете неговата сила. Сега отпуснете. Представете си как вълна от спокойствие се разлива вътре, носейки лекота. Гърдите пространство за дишане, усетете движението на въздуха в гърдите. Дълбок вдъх. Усетете как гърдите се отварят, изпълнявайки се със светлина и сила. Задръжте това усещане. Бавен издиш. Усетете как напрежението изчезва, оставяйки пространство за свобода и спокойствие. Гръбът, здрав щит, гръбът ви поддържа при всяко движение. Меко отведете раменете назад, създавайки леко напрежение в гърба. Усетете неговата сила. А сега отпуснете. Представете си как гръбът остава стабилен, но мек, свободен от напрежение. Раменете, освобождаване от товара, усетете как раменете носят напрежението от деня. Бавно ги повдигнете към ушите, задръжте за миг. А сега плавно ги спуснете. Представете си как тежестта си сплъзва, оставяйки ви леки и свободни. Ръцете, енергия на действие, пренесете вниманието си към ръцете. Меко сгънете лъктите, напрягайки мускулите на предмишниците. Усетете тяхната сила. А сега отпуснете. Представете си как напрежението изчезва, оставяйки ръцете топли и отпуснати. Дланите, контакт със света, дланите носят енергията на вашите действия. Стиснете им руците и усетете тяхната сила. Задръжте за миг. А сега ги разтворете. Усетете как напрежението се изплъзва през върхчетата на пръстите. Шията, свързващ елемент, шията свързва ума и тялото. Меко наклонете главата назад, създавайки леко опъване. Задръжте това усещане. А сега върнете главата в централно положение.
Усетете как напрежението се разтваря, оставяйки яснота и лекота. Лицето – маска на спокойствието, лицето е огледало на емоциите. Бавно стеснете клепачите, устните и челюстта, създавайки леко напрежение. Задръжте за миг. А сега отпуснете. Представете си как мускулите се разплавят, оставяйки лицето изпълнено със спокойствие. Пълно отпускане, вдишайте дълбоко. Усетете лекотата в тялото. Бавен издиш. Всичко напрежение отшумява. Цялото ви тяло е отпуснато. Усетете спокойствието отвътре. Вие сте готови да продължите напред.